țigara, malchită vică tebe, asta mă să țigara și răută. Utiua tam magazine cupise. Utiua tam să veri hărție, utiua na magazine cupise. Are le dai na țigara. Слушай, Саричо, ти си калпазоня, ма иначе не се будала момче. Ти слушай отвери от тъга. Ще ти питам една гатенка. Ако ме отговориш, ще ти дам веднага една цигара. Добре. Ти свобода започва с П. Панталон на панталон. Пътури, ама на пътури. Саричо, мой човек. Той е потуш, мой човек, потуш. Сега цигара няма да пуши. Пăi още напушим са цигара. Като набегаш колата правиш, а? Добре, Саричо. Тъй пак се обува с дънца почва. Денка, ама нас Денка. Лого се